Здравейте във влог 2 от почивката ни в Сиде. Останете до края на видеото, за да разберете дали сме доволни от хотела ни и къде отиваме след това за видео номер 3. По принцип нищо не забравям, но съм си забравила чантата за плаж. Не знам, взимам много багаж, който не ми трябва, но чантата съм си я забравила. И тук за първи път ми се случва да отивам на хотел, където и да било, са ни оставили чанта за плаж. Сега сложих, докато си купа, поне ще я използвам. Аз обичам много такива чанти за пазар, но не съм ползвала за плаж. Другото, което искам да ви покажа, ето тук. Вчера го установихме на терасата, където ни е басейна реално. Имаме това устройство. Сканираме си QR кода и си поръчваме напитки да ни ги нанесат тук директно на терасата, което е много удобно, защото, сега ще ви покажа, не е необходимо да прекосяваме басейна, за да стигнем от среща или до барче, за да си вземем напитки. Но сега отиваме на морето да ви видим дали там е добре. Единственото, което отчитам като минус на хотела, поне към този момент, е, че плажа, реално морето, не е на първа линия, самия хотел. Но пише, че е на 600 метра, на всеки 15 минути с бусче, така, там има отново ресторанти, които са много инклюзив, шезлонзи, чадъри, всичко, което си е към хотелата. Сега ще отидем да проверим. Дано поне да е добре, нали, да не е проблем толкова, че е надалече. Буквално за 2 минути бяхме тук. Реално нашия хотел пресича. Ето там, тук не може да се види, точно зад тия дървета. Пресичаш главната улица и започва алеята, която е към плажа. Може би ако после ще се върнем пеша, да видим, може би пеша по-бързо. Не е толкова далече. Ние сме били в Алания така в един хотел, в който имаше тунелче под главния път, за да можеш да стигнеш до пясъчната зона. Тук просто явно липсва тунелчето и затова хората да се погрижат да не се пресича толкова много, затова може би са направили с автобусче. Но е много спокойно, хубаво е. Със сигурност си заслужава този пясък, този плаж, много е хубаво. Най-хубавото, че е супер спокойно. Няма крясъци, няма викове. Към плажа си има отзад ресторантче, което има и напитки. После ще има и обяд, предполагам, така поне казаха. Не е необходимо да се връщаме до хотела, ако сме гладни. И тук си ползваме на all inclusive отново. Има си Wi-Fi. Wi-Fi ли има? Там изобщо не е прекъсвал. Да, ето има си Wi-Fi, който дори не е прекъснал. Нали, аз мисля, че не ви казах, но ако искате да използвате интернет тук и не сте в хотел, примерно докато пътувате, да имате навсякъде интернет, като ходите някъде на разходка, ние си купуваме от Revolut. От Revolut си купуваме. Сега сме си взели 20 гигабайта интернет, който струва 20 евро. Изхабили сме 2 гигабайта, като през цялото време навигацията е работила, моят телефон е работил, говорили сме по Viber, качвала съм видеа, дори няколко видеа качвах в TikTok и в Instagram, пак на този интернет. Да, така, ако искате интернет навсякъде, може и по-малко гигабайти, вие си преценете вече, нали, за колко време ви трябва. Пак казвам, ние сме доста време тук, после пак ще пътуваме, имаме 4 нощувки в Истанбул и да, ще ни трябва интернет. Днес вечеряхме по-рано и сега отиваме да се разходим малко около хотела. Вчера не сме го правили, естествено, заради дългия път. И ще видя, ако мога да ви снимам разни цени, кое колко струва, защото знам, че е много интересно за всички в Турция колко струват нещата. Та, ето сега, директно до хотела започват пазарите. Та, ще видим. Ние от това да търсим пазар намерихме Стария град. Идвали сме и преди тук, много е хубаво, то е доста голямо. А долу има и пристанище, където може да си хванете и лодки, да пътувате на някъде. Такива екскурзийки разни. Точно 1 километър ни от хотела до тук. Километър и 100 май пишеше на навигацията. Красиво е. С идея, като светне още по-красиво. Но продължаваме да си обикаляме. Ето любимите ни кактуси. Ние си крадем кактуси от всякъде, което не ме е срам да си призная. И си седим вкъщи в двора.
Това е стария град на Сиде, а Сиде на дадолски език означава нар, символът на изобилието и плодородието. Мястото не винаги е било толкова хубаво и романтично тук, защото през 1 и 2 век преди новата ера Сиде е бил едно от основните сборища на пирати в Средиземно море и огромен център за търговия с роби. Тук буквално са се превъртали пиратски богатства. Та не винаги е било така изглеждащо. А този театър, интересен факт е, че събира между 15 и 20 хиляди души, за разлика от повечето гръцки театри дори, които са вкопани в планински склон. Този в Сиде е построен изцяло на римски принцип. Лудницата започва. Ето ви един клон тук. Здравей! Лудницата е голяма. Това е главната улица в Стария град. Цени, искам да ви покажа, но тук цени, ето 2 евро сладолед. Магнитчета започват от 1 евро. Като видя магнит за 1 евро, си спомням за Доминикана $4 за магнит. И се радвам, че съм в тук. Ето за този лукум, вижте, чакайте, сега ще ви го покажа. Имам една история. Ето с този. Много е вкусно това нещо. Но преди няколко години този лукум си го взимаме от Истанбул, от Капала Чарши. Аз съм точно оперирана, очите съм си оперирала. Я виждам, я не, с едни специални очила след операцията съм. И словенцето си купуваме 2 кутии от този лукум, при което става време да плащаме. И аз му казвам, дръжте чантите, аз плата. И той излиза пред вратата, аз плащам и излизам, обаче в момента, в който излизам, осъзнавам, че цената, която съм платила, не е тази, която ми обявиха. Обаче, що с моят размазан поглед, аз не виждам какво пишат на посттерминала. И той ми вика колко плати. И аз мълча. Питаме той колко съм платила. И аз мълча и викам, давай, нямам да питаш сега колко съм платила. Взима той бележката. Вместо 60 лева да съм платила 600. И така, ни прецакаха с 2 кутии лукум, който беше всъщност вкусен. Там, като го опитахме, много вкусен, нали, не казвам, че не е бил. Но на Капала Чарши внимавайте какво плащате, защото ние си платихме добре. Здрасти! Виждали сме този сладолед как го изпускат, помниш ли? Да. Изпуснаха го на земята, едно детенце го лъжаха нещо с сладоледа, изпуснаха го на земята, после го прибраха вътре. И така, всичко по 1 евро, като гледам. Табелите навсякъде са 1 евро. Тениски по 15 евро, такива Долче и Габана, Мабана, където хората харесват. Чанти, Луи Витон, сребро, злато. Детски играчки, абсолютно всичко си има и цените са доста нормални, бих казала. I want to sit. I understand because Deutsch, English? Deutsch? English? Speak English, Deutsch? English. English. Good evening, my friend. How are you? Дай на български. Boss. Same metal. Boss? Кажи, бос. Wow. Wonderful. This is folio, you know folio. How much is it? Too much. Too much. Много. More? This is make safe 25. Without make safe 17, you know? 17. 25! It's too much. In Trendyol, 10 euro. Here not Trendyol. This is make safe, you know, make safe. Oh, mamma mia. Give me a good price. Big boss. Make safe. And charge, you know, big boss.
Oh, thank you, my friend. Thank you very much, my friend. Hemen buradan kaçın. Al. Can I see the church? Ah, Church. bom bom. This church. Not big boss, very big boss. Yes. Yes, okay, okay. Okay, big boss. Чакай да снимам, Елева, чакай да елева. снимам. 1000. Вади му 1000. Не. 1000. Не. 1000. Опа, Okay. 1000 да ти дам, а? Окей? Nice, boss, okay. For you. Топ бос. Срещу Евро 14 се качихме на такова влакче, което ще ни разкара из Стария град. И Евро 14 за двамата имам предвид. Ето. Влакчета. Доста е ефтинко, честно казано. Ще спести малко ходене до хотела, може би. Освен ако не ни закара в някаква друга посока, но не вярвам. Това е супер малък тунел, през който се минава. Буквално може да мине само влакчето. Come on. Let's go dancing. I wanna go dancing with you all night. Let's go dancing. I wanna go dancing with you all night. Let's go dancing. I wanna go dancing with you all night. Let's go dancing. I wanna go dancing with you all night. We started dancing. All night dancing. Here we go. Ay, sweet dreams. Ние седнахме да обядваме, но не знам дали ще ме чуете от този звук на басейна, тази музика. Сега ще ви покажа какво ще обядваме. Днеска нещо не ми е в час, може би слънцето малко повече ми дойде. Но времето е страхотно и ще ви покажа след малко какво си поръчахме да ядем. Сега започваме с един дюнер, който си разделяме, защото не е много голяма, но е много вкусен. Това е пица микс. Изглежда добре. Дюнера, нали, беше чудесен, сега ще видим пицата. Това е боксбургер, чизбургера, не ни хареса онзи ден, беше ужасен. Я отвори. Може би същия. А ето това ми е десерта. Гофрета с шоколад, банани и още шоколад. Не. И сладолед. Аз всяка вечер може да ви снимам сладкище. Но нали знаете в Турция как е? Много сладко. Много вкусно сладко. Какво има? Такос. Някаква мексиканска вечер е сигурно. Това са и плодове. Всяка вечер има ето такива сосчета. И тук вече са различните неща. Сменят ги всяка вечер. Бе, има си за всеки по нещо. На мен ми харесва това, че не е лудница от храна. В един хотел се чудихме къде е картофеното пюре една седмица. Не можехме да го намерим. Тук е добре. Не знам дали някой от вас гледа филма Коме мине, обаче ми е много смешен този един актьор, който записва влог и казва здравейте пастети. Няколко пъти се обърквам и имам чувство, че така трябва да започна, но не. Намираме се в Нова Мол Манавгат, тук до Сиде, и дойдохме да си купим нещо и малко да се разходим. Близо до хотела на 3 км, но ние дойдохме с колата. 3 км след като сме вечеряли ще ни дойдат повече. Сега ще ви покажа малко цени. Сега, например, в магазин Уотсън, ето този душгел, който е 1 литър, аз съм си купувала, не са никак лоши, струва 69 лири, 1,40 евро за 1 литър душгел. Ето тук може да видите и тези дезодорантчета, които аз много често ползвам, и те са на
1,40 евро. Сега ще направим сравнение тук и с магазин гратис. Вижте тук, който носи кроксове, има страшно много разнообразие от тези, както се казваха. И 20 евроцента струва едното. В Стамбул някога си купихме естествена кожа колани, си ги спарзарихме за по 10 евро колана, или 10 лева беше още тогава. Сега са по 3 евро горе-долу, няма и 3 евро. Някои са по-скъпи. Ето тук, примерно, този е 300 лири, което е 6 евро. Та естествената кожа тук е много добра. Чакайте, че нещо ми губи фокус и ще го изхвърля. Та да добиете представа колко струват в мола естествена кожа коланите. Ви една изненада. Както си вървиш в Турция, изведнъж се озоваваш в Италия, в Гърция, нещо такова, ако имате добро въображение. Това е в самия мол направено. Пред самия мол, не вътре. Е много добре измислено, защото си е атракция. 3,30 евро за сравнение. В България е доста повече. В магазина е много голяма лудница и ще ви снимам после да ви кажа за цените, какво сме си купили. Най-вероятно в TikTok, защото наистина е голяма лудница и не мога да снимам между хората. Така, обичайният ми пазар в гратис приключи. Не видях точно сумата, която платих в евро колко е, но всичко ще ви покажа. Супер много намаление имаше. Много се кефя. Наистина топ намаления. Сега си отиваме към хотела. Имаш ли нещо да кажеш за шопинг? Колко съм скромна само. Какво? Самата скромност. Какво? Само 2 чанти имаш от град. Едната е празна, третата. 2, третата е празна, има 3 неща. 3 пълни и една полупълна. Объркала съм се. Тази вечер вечеряхме по-рано и сега отиваме към легендите, Land of Legends. Там има много хубаво шоу, ще ви снимам да ви покажа. Ходили сме преди, има огромен мол, много е хубаво. Там аз за това държа всяка година, като имаме да ходим. Просто енергията и емоцията е много хубава, като го видиш. Та след малко отиваме. Шоуто е малко по-късно, но вие ще го видите веднага. След около час вече сме тук и за наш огромен късмет успяхме да си намерим паркинг, където паркираме, защото паркингът е огромен, но е препълнен. Буквално е препълнен. И точно излизаше една кола и ние се мушвахме. От нас до Белек са около 60 км, малко по-малко от хотела. И сега ще ви покажа къде отиваме. Я вижте така. Вижте дали ще видите замък. А тук си има и аквапарк и хотелска част. За хотелската част миналата година проверявах цените. Нещо отвратително не по нашия джоб. Порядъка на 1000 евро нощувка за двама. Нали се сещате за 9 нощувки какво излиза като сума? Този хотел е един от най-скъпите, а и той Белек си е скъп като курорт, так не се изненадвам. Но има и аквапарк, който може да се ползва. Такива увеселителен парк също, който е страшен. Да, за децата, който има деца и обича екстремни неща, за него е. Сега минаваме една проверка на входа и влизаме навътре. Вижте къде се настанихме, за да гледаме шоуто. То реално тръгва от тук, мисля. Тръгва от тук и слиза ето там надолу по канала. Прави долу обиколка и се връща насам, като финала и кулминацията са тук при двореца, при замъка. Затова предишния път сме го гледали отдолу, а сега ще гледаме тук. Това е всичко. Не защото не съм решила да не ви снимам шоу от програмата,
а защото нещо се случи, просто няма шоу програма. Мина Маша, както видяхте, посветиха замъка в 2-3 неща и спря програмата, смисъл. Не знам. Факт е, че ние тук по-надолу гледахме предишния път и сега отиваме да видим да не би там, просто само там. Но силно ме съмнява да е само там програмата, защото тя почваше отдолу и реално стига догоре до замък. Ние тогава гледахме долу и тръгваше нагоре програмата и ние по нея. Сега решихме, че просто ще гледаме горе, може да е нещо различно. Струва ми се, че може да сме намерили програмата. Чувам някаква търпана, но странно е, смисъл, стояхме близо 30 минути, програма няма, освен Маша, която видяхте. Намерихме програмата, продължавайте да гледате! Програмата бити. Имах много желание да ви покажа, но виждам, че е много по-различно от предишната година, която бяхме тук. То няма лодките с героите, с битки имаше. И сега няма нищо. Тъп. И така ние си тръгваме, че ни чакат 50 км по 55, нещо такова. Няма програма повече. И така, надявам се, ако имате възможност поне от някъде да разгледате и да видите тази програма, защото наистина се заслужава, много е яко. Но явно не и днес. Вторник, четвъртък и събота. Уж програмата от край време си е така. Аз проверих в интернет, че наистина е така. Но не предполагах, че е толкова променена. Така, днес е четвъртък. Четвъртък не идвайте. Пробвайте някой друг ден, може и цялата програма да видите. Добро утро! Днес е събота, ние отиваме на пазар. Пазарът тук в Сидей в събота и сме идвали една година, когато нямаше какво да правим до 2 часа. Чакахме да бъдем настанени, защото пътувахме с автобус, най-голямата ни грешка. И ходихме на пазар и беше жестоко. Супер голям пазар е, супер много пазарлък става. То сега ще ви вземем с нас. Та-да-да-дам! За 3 минути сме на пазара с колата. Откъде почваме? Сега. Чанти, колкото искаш. Доста яко. Ето ви малко цени. 4 чифта 10 евро. Има и детски. На всичко ще ви снимам. Ето ви дрехите, къде ги продават по TikTok. Къде купувате като луди. Къде ви казват, че са от Италия, а те са от пазара в Турция. Ето. Упа, падна. От 1 до 10 колко си личи чечата? Той е фалшива. Чакайте, ето така да фокусирам. Доста. Good price, 2 за 20 евро. 2 за 15 евро good price. Qualität, cotton. Normale 15 euro, 18 euro. Aber jetzt gut. Не. Was du nehmen? Look quality. Много, това е чок пара. Абсурд. Това е много пари. Тук вече е на оферта 10 броя, 10 евро. Ще си им здрави, между другото, помощни и хубави са. Ей, тук има клинчета за деца, за... А не са само за деца, и за големи са. Hose hier, top hier. Ето тук 5 са 10 евро. По-назад бяха 10 за 10 евро, са едни и същи. Абсолютно едни и същи са. Добре. Хубав е. Двата за колко евро ще ми ги дадеш? Какво? Такава ли катарана? Ти, но не искаш другата? Аз не искам от другите катамарани, за мен си гледам. Процента гледана. Ние сме си купували такива колани от Истанбул. И бяха жестоки, още ги носим сигурно 4 години вече. Хора уникални са. Все пак ще купя.
Само да не е Мерцедес и БМВ, прецени си какъв кола да искаш. Сега въпросът е аз какъв кола да си избера. Като цвят черен ли кафяв? Аз имам черен. Ja, normala, this is leather, normal dressing, 12, один. Complete, this is 40, okay. Один, 10, okay. Зачитайте. 4, okay, complete, 14. 40. Один, 10 10. евро. Един колан 10 евро, иначе двата са по 12. Complete, хорошо. Добре. Добре. Sorry. Okay. Teşekkür ederim abi. Thank you, sir. Hello. Това е яко. Айде комшо, добре, този цвят. Този. Пазарлъка си върви с пълна сила. Виждате ли какво става? 30 евро на 15, на 10, без пари. Тук има хора, които биха се зарадвали да са в момента тук и да си купуват всякакви такива неща, но съм малко предпазлива. Не обичам някои работи да ги обичам. Въпреки сега чантата на Крокс, примерно, това не е Крокс. Въпреки, че ми казва, че е правена в Турция, е хубава. Ще видим. Кожа. Добре. Абсолютно, просто това е Том Тейлър, това е Луис Витон. И с истинска кожа, и Уито, и Том Тейлър. Ако идеш в магазин... Да. Така. Между двете цените са много добре. В смисъл... Да, както бяха и миналата година. Ето тук си купихме едни панталони миналата година. Не аз да е, мъжа ми си купи едни панталони. Сега цените са абсолютно същите. Топ. Просто супер. Кое? И я гледайте сега. 15 броя, 5 евро. 32 броя, 10 евро. Да ги пуснеш по един път сушилната да ти ги разрънчи и пак си струва. Купих си чорапи, които искаха 4 чифта за 10 евро. Купих си 10 чифта за 10 евро. Нали? Това имам предвид, когато казвам, че трябва да се пазиш. Бамбукови са не са обикновен памук, мисля, че много интересно. След, че 2 часа на пазара са ни напълно достатъчно на нас, лудите. Купихме каквото ни трябваше, но купихме и много неща, които не ни трябват. Но ще ви ги покажа в TikTok, защото сега със сигурност няма да кача всичко в стаята да снимам. Малко ми е неудобно. Купих си за първи път фалшиво портмоне. Колко да е фалшиво, те хората ще видите, вие вече видяхте, те го палят, то показва, че е истинска кожа, нали? Произведено е качествено. Дай. Добре. Тук трябваше да пресека. Произведено си е качествено, нали? Но обикновено от безмитната зона си ги купувам по около 50-55 евро. Тук го взех за 10. Ще видим, ама какво има толкова, нали, че си купил от пазара в крайна сметка. Не, че се успокоявам, но що пък не. Супер яко, много ми харесва. И така, всички покупки ще ги видите в TikTok. Подробно колко струва. И сега отиваме да ядем кукуреч, защото е много вкусно, много обичаме кукуреч. Сме си запазили тук един адрес, да видим дали ще го намерим. Вижте откъде тече Айриана тук в заведението. Много интересно. Сега си поръчвам кукуреч и Айриан и ще видим. Така, чакаме си кукуреча, вижте сега. Първо салатки, разядчици, Айриана в големи чаши. Топ. Сега ще пробваме и кукуреча. Ето как изглежда кукуреч. Отвътре са червца. Телешки, агнешки, какви бяха? Агнешки черва. Ето. За всички, които ще се чудят, времето от 1 до 10 юни със сигурност е много подходящо за море, защото доколкото знам, не сме идвали юли месец, но от 1 юли вече натам става много горещо, а сега е наистина перфектно. Идвали сме края на май, средата на май. Значи от 10 май до 30 се сме пробвали като дни. Винаги ни е била студена водата в морето и не е било толкова приятно. Но сега от 1 до 10 юни учихме страхотно време.
Ние вече 7 дни сме в този хотел, още 2 дни имаме и си тръгваме, но аз искам да ви дам моят отзив за хотела, защото много хора отделно в другите социални мрежи ми писаха да ме питат, но и тук е важно да го знаете. Така, хотела ни харесва. Ние държахме да има басейн, който е от терасата за нас басейн, както и хотела да бъде 16+, да няма деца, защото сме се нагледали на какви ли не истории, искаме почивка. Това сме търсили и за това си плащаме. Храната в хотела не съм очарована. Не много еднообразна ни е. Вътре, където се намира храната, която имаш да си избереш, единствено десертите са много, които можеш да опиташ, но на външен вид са различни, като ги отвориш са абсолютно едни и същи. Храната е еднообразна отвътре, отвън има 2 или 3 готвачи всяка вечер, като има риба, печени зеленчуци и някакъв вид месо, пуешко или пилешко. Единствен път имаше някакво по-мазно месо, което аз мислех, че е дори свинско. Така изглеждаше, беше вкусно това месо. Това е, като храна. Има спагети отвън, през вечер готвят спагети пред теб. Имаше една морска вечер за вечерите и мисля, че е това. Никакво еднообразие на храна. Нали, ние не сме и много злояди. Сега не сме седнали да умрем от глад тук да се жалвам, но има хора, които много държат на това, затова го казвам. Няма разнообразие на храна. Закуските също са абсолютно еднакви всяка сутрин. Няма нищо ново, което да е добавено към закуските или е различно от предишния ден. Дори днес бях малко разочарована за 5-звезден хотел за тази сума. Шоколада за палачинките беше толкова размесен с вода, че просто си нямате на представа. Това е недопустимо в 5-звезден хотел. Едно, че използват най-ефтиния шоколад, ми го разрежат с вода. Нали, хайде сега, няма да се хващам за това, но беше ужасно. Продължаваме с храната. На обяд не сме ходили в главния ресторант. Единствено в деня на пристигането пак не беше нещо вау. Ходим след обедите има такъв снег, като снег бар се води. Точно пред басейна ни се пада. Там има дюнер, пица, картоф пълнен, гофрети, сладолед и хамбургери. Да. И паста има там. Такива разнообразни храни сме яли, колко да са разнообразни, всеки път ядяхме дюнери. Но да, дюнерите им бяха вкусни, а гофретите пък са най-вкусното нещо в този хотел. Просто страхотно гофрете прави, една жена ги прави, супер. И гюзлемета също има жена, която прави там гюзлемета. Напитки за алкохола не мога да кажа, мисля, че си е такъв турски алкохол. В смисъл, не е някакъв скъп алкохол. Ние не сме пили уиските, водки, такива неща, за да преценим, но алкохола си е както по всички all-inclusive хотели. Има 4-5 вида коктейли, които можеш да спорчеш. И с храната ще приключа като кажа, че сладоледа им е жесток. Не знам какъв е този сладолед, но е много вкусен. И от 10 до 6 часа може да си вземете сладолед. Не е като в повечето хотели от 2 до 4 или от 12 до 2 или само за 2 часа. От 10 до 6 часа си има сладолед и колкото си искате сладолед, няма да ви гледат на криво със сигурност. Ще поговорим за стаите. Стаите са просторни, много чисти, всеки ден чистят, нямам забележка от към чистене, нали, абсолютно. Няма го това да оставиш бакшиш и те да започнат да ти правят разни цветенца, сарчица, лебеди, там цялата зоологическа градина на леглото. Не, няма такова нещо тук. Единствено си опъват хората чаршафи, сменят, чистят, това е. Имаше, за първи път ми се случва в хотел, имаше една бележка оставена, че кърпите са с чипове, да не сме ги взимали. Кой взима кърпите от хотела? Персонала в ресторанта са много мили. Аз съм на мнение, че когато получаваш добро отношение и обслужване, трябва да дадеш на хората бакшиш. На такова мнение съм. Не знам как мислят другите хора, защото не забелязах някой да дава бакшиши на хората. На мен ми е малко тъпо, защото те за това работят. Реално знаете как се заплащането, предполагам и тук в Турция, като навсякъде. Дори без да сме давали бакшиш първите дни, на никой не сме давали бакшиш. Хората си вършат работата и то си я вършат страхотно. И още не си седнали и идват. Здравейте, какво ще пиете, искате ли нещо? А в този ресторант, който ви казвам като снек бар, който се води, там не отиваш да се редиш да си поръчаш дюнер, ти сядаш на масата, дават ти меню и по меню си поръчаш и те те обслужват. Което е супер. Има един голям басейн, който ние не сме ползвали, защото, нали знаете защо. И морето е на 700 метра от хотела. Реално пешни са 10 минути до тук. Пресичаме булеварда и вървим по дюните. И сме на плажа. С автобусчето, то е бусче всъщност, шатълчето, което ни кара, е точно 2 минути. 2 минути и сме тук на плажа.
Та исках да кажа, че на нас изобщо не ни пречи това, че хотела не е на първа линия, не ни е проблем. Но за много хора е. Пясъка не е много ситен, но морето става плавно дълбоко и няма камъни, не са необходими някакви обувки да си носите, поне за този хотел и този план. А сега малко да нахейтим хотела, освен. Стаята ни е 10:40 и аспирацията, която е на заведението, което ви казах, че са храните следобедните, просто е прекалено шумно. Много е шумно. В смисъл, не можеш спокойно да стоиш в тишина и да си почиваш. Ако сте между стаите там към 10:50, които започват, защото те са общо 13 стаи с такъв басейн, съм сигурна, че ще е доста по-добре, защото няма да има тази аспирация и този шум. Другото, което е, сутрин, още преди 9, се започва едно местене на едни мебели. Не знам кой къде мести и защо мести, но това не е приятно. Нали? В смисъл, хората са отишли на почивка. Дори и вечерта се случи. Вчера, не миналата вечер да се мести, но не знам. Това не знам хотела ли е виновен или просто хората са решили в хотела да си местят спалнята отляво надясно. И другия съвет, който мога да ви дам, защото гледах вчера цените сега за този хотел, задължително си резервирайте на ранни записвания. Тук резервирайте си без туристическа агенция, защото хотела се предлага и без туристическа агенция в международните сайтове. В Booking е по-скъпо, но има много сайтове, в които може да го намерите. И за около 2000 евро за 9 нощувки може да почивате двама човека в този вид стая, в който сме ние. Като цяло оценка мога да дам на хотела 7,5 от 10, защото си има някакви неща, които не са измислени за 5-звезден хотел, но всичко е добре, когато свършва добре и смятам, че успяхме да си починем. Имаме още няколко дни тук и след това заминаваме за Истанбул, там ще бъдем също няколко дни и това ще го видите в следващ влог. Нашата почивка в Сиде приключи по най-запомнящия се начин. Загубих картата за чекаут. Излязохме от стаята и в картончето си сложих картата на стаята и вътре бяха двете карти за хавлиите. И отидохме директно, скачихме се на асансьора и отидохме пред рецепцията. И като стигнахме пред рецепцията, аз казвам, то ни да вземе колата, за да качим куфарите. Аз ще дам картите, ще чекам на стаята. Картите ги нямам. Просто ги нямам. В продължение на 1 час търсихме, обикаляхме тези коридори, картите ги няма. Дойде някакъв управител там нещо. Общо взето, според мен, някой намери картите. Те не искаха да гледат камерите, щяха да ги видят, не видяха камерите да видят кой просто ги намери, защото тези карти някой ги намери. Нали? Аз ги изпускам по един коридор, не съм ги изпуснала, да кажеш, да съм обикаляла по басейни, по морето. То е един дълъг коридор, това е. Или в асансьора, или в коридора, няма къде другаде да са просто. Но платихме си 20 евро глоба за картите и си тръгнахме. Нищо, това ще ми е обицано ухото. Другия път. Така един път едни ключове затрихме. Ключовете бяха в задния ми джоб, аз обърнах куфарите да ги търся. Но сега ги няма картите. Ако си ги намеря у нас някой ден, ще ги сложа в рамка, защото струват 20 евро тези 3 карти. Сега ви благодаря, че останахте до края на видеото. Ако имате въпроси, оставете коментар, ще отговоря на всеки. А ние отиваме в Истанбул. Останете за следващия влог, абонирайте се, за да разберете, ако ви е интересно. Чао!